Университетот во Белград и професор Сашо Јосимовски од Економскиот Университет во Скопје. Поведете, почнете. Микрофоните, тој не работи. Good afternoon, colleagues. Welcome in Bulgaria, also in Moscow. Could you please permit me to continue in Bulgarian? I hope that more of the participants in this conference will understand me well. And next, during the sessions, we will discuss in different languages. Уважаеми професор Димитровски, уважаеми колеги, сърдечно благодаря за поканата за участие в настоящия престижен форум. За мен е удоволствие да отправя поздравления към вас при откриване на днешната конференция. Нейното провеждане е един от